Прекара един ден с мен като бремена с бизнес и ремонти в къщи. В момента съм в периода си на гнездене, както го наричат. Така че днешният ден ще бъде малко по-динамичен. Почваме с кафето, което днеска аз направих, а не както обичайно мъжът ми, и ви радвам с котките, които обитават покрива ни. Започвам да се гримирам и забравих да уточня, че съм снимала в неделя. Днес ни предстои пазаруване от 4-5 магазина, етажерки, скринове, каквото се сетите. Предположете накрая в коментарите колко пари сме оставили на днешния пазар. Взех се за закуска активия и ето това барче, което изобщо не ми хареса, а протеиновото сладко изядох малко по-късно. Като първо минахме през Джамбо и да, хапвам се в колата. След това се отправихме към Мусю Бриколаж, където нямахме много покупки, но след това в практикера трябваше да купим етажерка, огледало, лампа, някои неща за работа и разбира се някои растения за вкъщи. Харесах си ето това кръгло огледало. Споделете ми също в коментарите дали искате по-нататък да ви показвам как организирам пространството си, защото сме почти приключили с ремонта. От Юска пак имахме етажерка, скрин трябваше да се купува и вече като се запътихме към Разград, минахме преди това през Пацонито да напазаруваме за обяд и разбира се, за да закрепим, като едни истински балканци, хапвахме луканка по пътя. Набързо се приведох в домашни дрехи, направих една салатка и един омлет, хапнахме набързо, десерта беше диня и след това напълно заслужено седнах да си почувам и легнах да поспя около 2 часа общо. Когато се събудих, трябваше да се захвана и с малко работа, понеже все пак утре е понеделник. Направих се графика, както този за работа с поръчките, така и този, който ми е личен с задълженията за през деня. Мъжът ми разтовари някои от багажите, след което аз подредих това, което трябваше. Забравих да ви кажа, че си взех и тези готини завеси и след това спретнах отново една супер бърза вечеря, салатка с месо. Честно казано, в тази жега повече се почивам и днешният ден ми дойде наистина малко по-динамичен. Но пък се подготвяме за бебче и това много ме вълнува. Споделете ми в коментарите, ако искате повече такива клипове от ежедневието ми.